Здравейте! Представям ви линеен сифон с марката Нушев. Сифонът е изработен изцяло от ръждаема стомана и включва супер огледална декоративна решетка, корито с матирана повърхност за по-добра връзка с циментовото лепило и въртяща на 360 градуса основа, отново от неръждаема стомана. Вдигаме решетката и виждаме в коритото, в чието централен отвор е двойната защита против миризми, а именно сухата клапа и втулката на водния затвор, които лесно могат да бъдат извадени и почистени при нужда, като по този начин имате и директен достъп до изхода на сифона. Стигаме и до може би най-важната част – основата. Това е нещото, с което нашите сифони се различават от повечето продукти на пазара, които използват различни по характеристики пластмаси. Както вече споменахме, нашата основа е изработена от неръждаема стомана и дава опцията да завъртите сифона по посока мръсния канал за максимално коректен монтаж без излишни колена и връзки. Също така на изходящата тръба е зададен 1 градус наклон, гарантирайки добро оттичане на водата. Друг важен елемент е, че сифонът е разглобяем, което позволява нанасяне на хидроизолация дори под самото корито. Как става това? След монтажа и изсъхване на замазката се развиват двата болта и се отстранява коритото, а след нанасяне на хидроизолация се връща на място по обратния ред. Другата полезна опция е, че това дава възможност за монтаж на няколко сифона в линия, което е невъзможно при сифоните с тъй наречени хидроизолационни фланци или поли. Основните характеристики тук са дебит от 30 литра в минута, голям воден затвор с до 600 часа време на действие и суха клапа с магнит, която не позволява проникване на неприятни миризми и инсекти, дори при изсъхване на сифона. Изходящата тръба е FI50, а монтажната височина е 90 мм. Предлагат се в 3 варианта, две супер огледални декоративни решетки, и вариант за вграждане на плочка. Размерите са общо 5, 48, 60, 72, 84 и 96 см. Всички линейни сифони включват 10 години гаранция, а в комплекта ще намерите инструкции за монтаж, шестограмен ключ и кукичка за повдигане на решетката. Благодаря за вниманието!